라디오 시컴 고품바
Микки Маус, Микки Маус, Микки, Микки Маус. Смях от милиони детски очи. Микки Маус, Микки Маус, Микки, Микки Маус. Приказно вълшебство е радостта. Микки Маус, Микки Маус, Микки, Микки Маус. Мъничко порасват химиличи. Микки Маус, Микки Маус, Микки, Микки Маус. Не скъп си ми дори и сега. Микки Маус, Микки Маус, Микки, Микки Маус. Смях от милиони детски очи. Микки Маус, Микки Маус, Микки, Микки Маус. Приказно вълшебство е радостта. Микки Маус, Микки Маус, Микки, Микки Маус. Мъничко порасват химиличи. Микки Маус, Микки Маус, Микки, Микки Маус. Но скъп си ми дори и сега. Дори и сега. Гледайте към мен. Гледайте, стойте така. Стойте за малко. Как се казва сестричката ти? Марая. Добре, Марая. Може ли да целунеш рожденичката? Я пак. Браво. Елате сега отпред. Ей тука. Елате, елате, ей тук. А, така, стойте сега така. Ама само до теб да застане, да може да ви снимам хубаво.
Марая! Да. Добре. Сега искам да те снимам самичка. Ела сега за малко до мен. Стой, стой така. Супер, айде сега ела отпред. А, така. Стой за малко така. Супер. Стой така. Стали си ръчичките сега. Ела сега до тортата. Отзад до тортата да те снимам до седмицата. А, така. Стой така. Супер. Я дръж сега за малко това. Е така към мен. А, така. Готово. Айде, заповядайте. Снимаме. Готово. Айде сега с теб един път по-зате с баба. Айде. Я не знаю.
Днеска ще има също модно ревю. Ще видите после, ако ще бъде това модно ревю. После ще разбереш. Така, почваме и песен, Любев ТВ шапката. Песента, която ще започнем с нея, е една от песните на Барби. Предполагам сте я чули. Ама няма да е тая Барби, като една друга. Ама ти не си ли го измислила до сега? Трети клас, годи си. Казай. Айде да имам да правите шпагати. А какво? А какво? А какво? Завъртете се 10 пъти. 10 пъти се завъртете. Скачане на един крак. Да! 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 Да!
па, чакай да чуваме, Любе. Ай, Любе, влизай вътре и кажи. Кажи се. Гответе се пърши игра на един различен музикален стол. Няма да е с столове, а ще бъде с плодове. Вместо столчета ще бъдат плодове. Любе, казвай! Любе, казвай! После ще види. Казвай, Любе! Чуйте! А не може ли на макарена да дам? Хайде, танцувайте макарена всички! Дръпваме!
Защо не играеш? Я да видя кои са изгорели. Ама аз не можах да видя кой стъпи първи. Затова първата игра няма изгорели. Продължаваме. Thank you.
support our next generation of artists in this changing landscape. But Arm's vibrant ecosystem and best... Fancy! Dubai!
Може мускули. Вампира, гледа ли ти го прави?
Е, нали показвам модни пориви? А момичетата, вижте. Момичетата минават, като казват своите рокли, туалети. Ама не да пързате. Ами не кичко бавно. Давате на майките целувки. Нещо. Разбрахте ли? Саша, видиме. Саша, видиме. Така. Пускам музиката за модното ревю. Никой няма да тръгва, докато не го посочи. Така. Така. Люба да се приготви ето така. Никой друг да не идва, само Люба. Да, знам. Много бавно ходиш, не бързаш и показваш туалета си на майките. На публика. Публиката може ли да пляска, едва ти за спалата публика. Пляскайте си у мен! Така... Пускам песен! Чакай, Люба. Показвам ви първия туалет. Много е красив. И това е туалета на Люба. Покажи твоето модно ревю. Thank you.
Представя ви! Кое? Боби Шарк! Не, Боби, а Куа! Е, Шарк е Куа! Thank you.
Thank you.
Видя? Скрили лицето? Скрили чувствата. Позади си. Имаме един предал. Това вече движение е рал ден рал.
Деца, я гледайте всички към мен за една снимка. Зеле, снимаме! Браво на вас! Леле, най-сладките дечица! От група Звездичка ли беше? Какво беше? Група Нечо Пу! Нечо Пу! Хайде, снимки! Айде, група Нечо Пу! Просто дай ме! Група Нечо Пу, я погледнете към мене! Къде са ви усмивките? Не ти виждам! О, гледайте!
па тате ли? Фотографа е. Фотограф е. Обърни се, Лено, да те снимат и тебе, мама. Да я бих бъде. Ай, готови ли сте на пеене? Следи там. Айде, снимаме! Гледайте насам! Браво! Айде, снимаме! Кажи, че трябва да си обаче! Мои хвала цвети, ама момче.